Мартин Gamer BG и днес ще снимаме клип на Clash of Clans. Това ще бъде началото. Но аз съм вече на 6 левел и Хал ми е на 3 левел. Мисля днеска да направим няколко битки. Да започваме. Да пуснем барбарите и да атакуваме. Този е силен, няма да е за нас. Този пък също е много силен, няма да е за нас. Някой по-слаб има ли? Ето. Супер. Дано само да отида бързо при унищожаване, както се казва, не знам. Добре, някои отидаха вече. Мисля, че ще го унищожат, да. И се надявам днеска да е с 3 звезди. Ще ви го и почти сме готови. Само още мъничко остава. Да се надяваме, че няма да... че ще ни стигне времето. Да, ще ни стигне абсолютно. И супер, на 3 звезди сме. Да съберем от капките и да започваме още една битка. този път само с арчери. Да видим какво ще стане. Този пък е силен. Да изчакаме. Не, този е силен. Този е слаб. Нека да го атакуваме. Добре, готови сме с това. Много бързо вървят. Добре. Доста добре. Мисля да го спестя това. И ето отново хора. Та унищожихме Танхала. Защо само 2 арчера унищожават това, където се събира пари? Този му е на 3 левел за събирането на пари. Доста добре. И сме готови. Отново на 3 звезди. Мисля нещо да апгрейдна, но билдерите са ми заети. И трябва да си направя армия отново. И да намерим някой. Този не е чак толкова силен. Да, ще го победим. Мисля този път да не го спестявам. Този за събирането на пари е много висок левел.
Доста добре. Там хвала е слаб левел. Трети левел или четвърти. Не съм сигурен. Мисля, че сме готови. Да. И ще бъде с води отново. Да го дигна ли? Или ще трябва билда? Да направим така. И да пуснем на втори левел. Нека да бъде този път само от Барбара. И отново битка. Не. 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 И този е силен. Този пък има мортър. Не. Айде пуснете ми игра някой по-слаб. Това. Не. Не. Някой такъв. Този пък има и мортър. И бомби. Не. Не. Този да го атакуваме или не? Не. Хайде, падне се някой. И хора, намерихме някой слаб. Не, веднага не уби. Няма какво да се чува. 2 загуби. Грешка. 2 победи и 1 загуба. Много разочароващо. И дано днес на късмет. Не. Не. Пак ли нямам късмет? Само 2 победи ли ми да... Так му говорихме за победи. И ето. Да видим, това ще бъде ли победа? Не. Няма да бъде. Или отново загуба, да се надявам дали... Да видим дали ще бъде победа. Късмета дали ще се обърне срещу нас. Не, няма да имаме късмет отново. Да, няма да имаме. Какво да направим? Арчери или да? Мисля да правим с арчери. Защо от тази страна? Няма какво да се чуди. Аз грешних.
Мисля да бъде това последна битка и да провършим. Дано да имаме късмет. Не. Ок. Този е слаб. Още малко. Да. Най-после късмет. Мисля да го спестя.